цъфналите люлеци в края на май, дори и в необичайно студеният за сезона Лондон, напомнят на хилядите българи в Обединеното кралство, че е дошло времето на един от най-любимите им празници. Днес, 24 май, ден на българската култура, ден на българската азбука, ден на светите равноапостоли Киро и Методий. Искам да се обърна към всички наши сънародници във Великобритания, да им пожелая светъл празник, да се гордеят, че са българи, да се гордеят със своята култура. По инициатива на Българския културен институт в Лондон, празникът днес ще бъде отбелязан с концерт от млади и талантливи наши сънародници от разнообразни жанрове в изкуството. Екипът на Лондон Арт с любопитство надникна на генералната репетиция. Там вече бяха талантливото дуо Деворина Гамалова Цигулка и Рая Костова Хъмфрис Пиано. Учениците от двете български училища Васил Левски и Розова долина с директор Милена Везенкова. За празника тя бе отличена с наградата на Офи Трилски за своя принос в областта на просветата и образованието сред българите в Англия. На 24 май по традиция ще връчим дипломите на завършващите своето образование или съответния клас от българското училище към посолството. А освен това, което е не по-малко важно, е на специална церемония в посолството в Българския културен институт ще бъдат наградени госпожа Сониров, доктор Англим и доктор Кей за техния принос за развитие на българо-британските културни отношения. На концерта тази вечер ще чуете интересната етнофюжън формация Замела. Димитър Дъскалов е приятната поп изненада с глас и акустична китара. В програмата ще чуете и лондонският български хор, а накрая с помощта на ансамбъл Танец празникът ще завърши с кръшно българско хоро. А как да популяризираме българската култура на острова? Начинът е следният – да продължи добрата работа на Българския културен институт, но и разбира се, ние трябва да направим необходимото да проникнем и на други културни сцени, трибуни, музеи и институции в Великобритания, където най-доброто от българската наука, култура и историография да бъде представено пред британската публика. Светъл празник от екипа на Лондон Арт и до скоро!